В днешното видео ще ви обясня всичко, което трябва да знае за триъгълника. Това са фундаменталните неща, които всеки би трябвало да знае. Сега, преди да говорим за самите формули, които ще обясняваме в това видео, аз искам да ви обясня как се измерва, че това е триъгълник. Сега, имаме няколко начина да определим какъв тип триъгълник. Триъгълник е двуизмерна фигура, която има три страни, които може да са различни. Нали. Имаме и върхове. Ъгъл B, C, A. Страните са AC, CB и BA в този специфичен вид, който е остроъгълен. Първият вид е да го разпознаем по върховете. По върховете имаме три сектора. Първият е, който е остроъгълен. В нашия случай, нашия триъгълник е остроъгълен, защото е много ясно. Ако вземем ето тази линия, която е малко щупена, но няма значение, това е по-малко 90 градуса. Тази линия е точно 90 градуса. Този също и този също. Нашия триъгълник е остроъгълен. Другият е правоъгълен. Правоъгълният е малко по-различен от остроъгълния, защото един от върховете е 90 градуса. Казвам един, защото не може да има повече от два. Не може 2, 3, 4, само един ъгъл, който е 90 градуса. Ще обясня след малко минутки защо е това. Ето това да кажем А, Б, С. Ъгъл Б е 90 градуса. Това е правоъгълен. Предишният беше остроъгълен. Имаме 90 градуса. И последният е тъпоъгълен. Тъпоъгълният е с един върх, който е повече от 90 градуса. В нашия случай е това. Това триъгълник е повече от 90 градуса. Ето. А, Б, С. За Б знаем в този триъгълник, че е повече от 90 градуса. Това е тъпоъгълен. Този ъгъл е тъпоъгълния. В нашия тъпоъгълен. Сега, това е, може би, това са по върхове. Обаче имаме и по страни. Първият по страни. Първия, нека да кажем, равнобедрения. Бедрен. Извинете за моето писане, това е един от първите моменти, в който съм на дъска. Сега, нека да кажем, 7. В нашия случай това е равнобедрен триъгълник. Тази страната АС е една и съща с CB. Това е равнобедрен триъгълник. Освен равнобедрен имаме и равностранен. В равностранния триъгълник имаме три страни, които са еднакви. И разностранен. В нашия случай всички страни са различни. АС е различна от CB. Тя е различна от АБ. И АБ е различна от АС. Това са основните. Ако разпознавате този чертеж, предполагам, вие сте минали началото на математика в 7 клас, геометрия. Това
са в съседни ъгли. Ето, съседни. Просто така ще пише, когато говоря за ъгли, да, съседни ъгли. Тази права, ето това е 180 градуса. Цяло 180 градуса, ако тази линия е права. Нека да кажем, че това е 130. Тъй като цялото е 180 градуса, ще стане, за да намерим този ъгъл, 180 минус 130, ще стане 50. Този ще бъде 50 градуса. Това е концепция, която е доста полезна, защото някои хора напълно я забравят. Обаче не трябва да я забравят, полезна е. Това са съседите. Напомням ви, ако не разбирате това, спокойно може да си прегледате това видео, може да видите друго видео. Другите са сега, този чертеж пък е една права, която е пресечена с друга. А пресечена с Б. В точка О, може би. О, да. О. Това е точка О. Тъй като ни казва, че са пресечени, следва, че този и този са еднакви. Нека да кажем А, Б, С, Д. Ъгъл АОБ е равно Хикс. Следователно, ъгъл COD е равно Хикс. Също е за Y. Сега набързо ще ви дам една задача. Сега, това е А, това е Б и това е парата С. Дадено ни е, че това е 150 градуса, това е 40 градуса. Как може да намерим другите ъгли според вас? Може да го спрете видеото и да проверите. Аз ще ви дам малко време. Сега, това е 150 градуса. Отпреди 180 минус 150 е равно 30 градуса. Този ъгъл е 30 градуса. Това намерим. Това е 40. Тъй като това буквално е съседен връх, като го погледна, като закрием това. Това е съседни ъгли. Отново. И 180 минус 40 140. Това е 140. И това, което учихме за една права пресечена с друга, този ъгъл също е 140. И този е 40. И това е. Сега, други много важни ъгли имаме, като прилежащи, кръстни и съответни. Като кръстните са най-важни. Просто задължително да го знаете. Другите може да не ги знаете, а да знаете как се прилагат, което аз знам със сигурност, защото постоянно ги бъркам имената на съответни и прилежащи. Кръстните ъгли. Нека да видим. Имаме две прави, пресечена с трета. Кръстните ъгли, ако това е Хикс и А е успоредно на Б и права С, С пресича А и С пресича Б. Точка О, точка G, следвано, че са успоредни. Сега, успоредни, предполагам, трябва да го знаете какво е. Ако не, научете го, но щом това са успоредни, следователно този ъгъл е Хикс. Това трябва да бъде 180 минус Хикс.
И тъй като са кръстни, може 180 минус хикс. Сега тук идват прилежащите и съответните ъгли. Хикс. Знаеш ли? Това 180 хикс не ми харесва. Ще направя просто Y. Y. Хикс, Y. Хикс е така малко. Y. Сега. Прилежащи съответни. Освен кръстните, Y плюс хикс, които мисля, че са прилежащите, каквото и да е хикс плюс Y, ще бъде винаги 180. Ако едното е да кажем 50 хикса плюс Y 180, Y трябва да е 130. Обаче ако да кажем Y е 170, Y е 170, следователно хикс трябва да бъде 10. Другите, едните бяха ето тази двойка. Ние може да използваме и външните, ето тези, ето тея, отвънка. Обаче имаме едни други, които са този и този ъгъл. Защото ако се представите все едно тази линия може да се движи нагоре, ще стане Y. Тук и хикс плюс Y е равно 180, защото съм на една и също вече. Като си го представите, все едно се мърда. Аз така си го обяснявам. Това са прилежащите, кръстните, съответните обяснени възможно най-бързо. Благодаря ви. Сега, има три много важни понятия, които в триъгълниците ще използват доста често. Тя е ъглоповяща, която разделя триъгълника на две части, да каже по-специфично ъгъла на две части. Имаме си един ъгъл. Разбираме къде е центъра му. Сега, това не е точно, но горе-долу тук му е центъра. Препоръчвам ви да си видите къде е точно центъра. И да кажем... точка Б и точка С. G е ъгълповящ. Кажем, това е 30 градуса. 30 градуса. Ъгъл КБ е 60 градуса. И AG разделя този триъгълник, този ъгъл на два сегмента, на 30 градуса и на 30 градуса. Това става с всеки ъгъл. Сега, второто понятие е медиана. Медианата е в триъгълник. Сега, А, Б, С. Ако искаме да спуснем медиана от върха С, то трябва да намерим къде е точният център на АБ. Да кажем 0. Това е около 13,5, 13,6, което е около 6. Ето тук е 6. Сега, тук може да пуснем от височината С до тази точка. Нека да наречем CM. CM сега разделя това на две части. AM равна MB, защото CM е медиана, която е спусната от върха С. И последното, което трябва да знаете, е височината. Височината е доста най-лесна, защото от най-ранна възраст сте я учили. Сега, А, Б, С. Нека от върха С да пуснем височина. Трябва от ъгъл С да пуснем височина, която е точно 90 градуса. Да оформим 90 градуса с АБ.
Сега, CH, ако е височина, то този ъгъл винаги е 90 градуса. Следователно този е 90 градуса. Това са трите главни неща, които трябва да запомните за триъгълника. Там всичко останали изчисления ще зависят от тези. Ъглополовящата обикновено се измерва с L, медианата с M и височината с H. Сега, има различни формули за ъглополовящата, медианата и височината. Нека да почнем с медианата, защото е най-проста според мен. Най-малка е и седих за нея първи. Нека да направим един хубав триъгълник. Сега, те са две теореми, които работят за взаимно, да са почти същи. Ако горе-долу тук май нека да кажем, че това е медианата. CM. Дадено ни е това. Сега, AM е равна MB, следователно CM медиана, то е ясно. Но, ако ни е дадено, че MC, която самата медиана е равна AM, е равна MB, щом AM е равна MB е равна CM, от това, че CM също е дадено, следва, че ъгъл C е 90 градуса. Това много може да ни помогне да разберем, че това е 90. Слагаме точката и това 90 градуса. Сега, същото може да стане. Това е едната теорема. Едно. Ако AM е равна MB е равна MC, следователно ъгъл C е 90 градуса. Другата е буквално обратно. Ако имаме медиана CM и ни е дадено, нали, AM е равна MB, това е медианата, и ъгъл C е 90 градуса, това следва, че MC е равна AM е равна MB. Виждате ли просто самата връзка между теорема 1 и теорема 2? Те са просто противоположни. Различен път дават, за да намерим едно и също. Накрая ще получим този чертеж. Че триъгълник ABC, ъгъл C е 90 градуса, CM е равна AM е равна MB. Сега, ако не ни е дадено нито, че е 90 градуса ъгъла и че CM не е равна AM е равна MB, то тогава не може да използваме тези две теореми. Сега за това ще бъде за медианата. Сега, другата много важна ще бъде за 30 градуса. 30 градуса е теорема, която доста се използва за височина. За 30 градусов и 90 градусов триъгълник. Това е 90 градуса и това е 30 градуса. Това е естествено 60, обаче няма значение. Може да разберете от чертежа, че не е перфектно копие. Например, това със сигурност не е 30 градуса, това със сигурност не е 60. Малко са различни. Но самата теорема е във всички триъгълници. Сега, тъй като това е 30 градуса и имаме 90 градуса, 30 и 90, противоположния на 30 градуса. В нашия случай противоположният CB, нека да бъде Хикс,
е двойно по-малък от хипотенузата. В нашия случай е АБ. АБ е най-голямата страна. В нашия случай тя ще бъде 2х. Сега, ако променим с малко нещата, ако кажем това е 30 градуса, това е 60, как мислите, че ще бъде разположено? Ще ви дам 10 секунди. Математиката не чака, затова ще ви кажа срещу 30 градуса и ъгъл С е 90, следователно това е хикс, АБ е 2 пъти хикс. Обаче има нещо много специфично. Ако няма 90 градуса, не е дадено и 60 градуса, само 30. Тази теорема не важи, защото не сме доказали, не сме намерили и просто няма 90 градуса ъгъл в този триъгълник. Както винаги, тази теорема може да бъде и наобратно използвана. Така, А, Б, С. Имаме 90 градуса, това причина няма значение. Да кажем, хипотенузата е 10 см. И това е 5 см. Сега, някой от вас предполага, че се сетили, че ъгъл А е 30 градуса. И това е 60. Но защо? Ако имаме 90 градуса и 30 градуса в триъгълник, страната, която е противоположна на ъгъл А, е двойно по-малко от хипотенузата. И в нашия случай 5 е двойно по-малко от 10, следователно срещу CB в ъгъл А е 30 градуса. Предлагам ви няколко пъти да си го повторите това, защото е доста важно. Това е теоремата с 30 градуса. Доста характерна за височината. И ъглоповящата, тя е, както името казва, разделя ъгъл на две части. Аз ви показах преди малко. А, Б, С. И тук някак си майда. АЛ. Дадено, че е ъглоповяща. Следователно, това е хикс, това е хикс. И гордо това е. Ъглоповяща разделя ъгъла на две части. Сега с някои други формули може да комбинираме ъглоповяща, така че да стане доста полезна. Например, ние знаем, че АЛ е равна ЛБ. Следователно, това в триъгълник АЛБ ще бъде равнобедрен, защото имаме АЛ равна ЛБ. И дори да не изглежда, ако е дадено, че ЛБ е равна АЛ, следователно АБЛ е равнобедрен. И тъй като това е равнобедрен триъгълник, ъгъл ЛАБ е равна ъгъл ЛБА. Това е хикс също. И ако знаем още едно нещо, че това е CL, следователно, че AL е медиана и ъглоповяща. И тъй като това е медиана и както се вижда CL равна LB равна AL, може да разберем, че ъгъл А е 90 градуса. И щом ъгъл А е 90 градуса, 2 пъти хикс трябва да бъдат 90, следователно 2 пъти хикс трябва да бъдат 90 градуса. Хикс трябва да бъде 45. 45. 45. 45. Следователно това е 90 градуса също. И това е тук е 45. Така може да продължим задачата за каквото и да е дадено.
Сега, виждате тук какво съм направил. Сега, в математиката обикновено ъгъл А, този ъгъл се казва алфа, ъгъл Б е бета и ъгъл С гама. Алфа, бета, гама. И винаги алфа плюс бета плюс гама е равно 180 или ъгъл А плюс ъгъл Б плюс ъгъл С е 180 градуса. Това е теоремата за триъгълник, която дължи сила в абсолютно всеки триъгълник. Тъпоъгълен, остроъгълен, равнобедрен, правоъгълен. Сега, това обикновено научихме преди малко, че е 180 минус бета, нали? Обаче трябва да се сети малко по-бърз начин. Защото на тази линия това е 180, нали? И всички тези ъгли са 180, нали? Тогава трябва да има някакъв начин всички ъгли да правят нещо тук, нали? И като погледнем в нашата формула, виждаме бета и бета. И в двата случая, тук ще получим бета плюс ъгъл CB, нека да бъде D. CBD плюс бета ще стане 180. Също така ще стане алфа плюс бета плюс Y, което за триъгълник 180. Следователно, този ъгъл CBD е равна алфа плюс гама. И така, тези ще стане бета плюс L плюс алфа плюс гама, ще стане 180. Което е доста велико според мен, доста хора го забравят наистина, не го забравяйте. Замерите този ъгъл, ви трябва тоя и тоя. Сега, искам да направя една бърза задача, за да видите горе-долу какво сте запомнили. А, Б, С. Ъгъл А е 90 градуса, това е 30 градуса, това е 8 см. Трябва да намерим ъгъл АЦG този път. АЦG. Ъгъл АЦG на колко е? ACG колко е и всичко останали върхове. Но ACG искам да го решите по два начина. Първи и втори. Давам ви няколко секунди, за да видите как може да се реши. Сега, ако си спомняте добре теоремата за 30 градуса, виждаме, че това е буквално теорема 2, наобратно. 8 е хипотенузата, 4 см е един от катетите, също положена АЦ е върха Б, 30 градуса, значи следователно това е 60. Защото от предишната теорема 90 градуса, което е ъгъл А плюс ъгъл Б плюс ъгъл С равно 180, плюс 30 плюс ъгъл А плюс ъгъл С 180, следователно ъгъл С е равно 60 градуса. 60 градуса. Сега, за ACG G може два начина, със сигурност имаме. Един е направил от 180 да извадим 60, което ще стане 120 градуса. Което е правилен отбор. Това е защото използваме съседните ъгли. Ъгъл ACB плюс ъгъл ACG, тъй като са на най-същата линия, ще станат 180 градуса. Сега, другия начин е да използваме ъгъл А плюс ъгъл Б, за да замерим ACG, защото ъгъл ACG е равно ъгъл А плюс ъгъл Б, което е равно 90 градуса плюс 30 градуса равно 120.
Сега, ако не разбирате нещо, може да ме попитате в коментарите, каквото искате. Може да видите някое друго видео. Но запомнете, не забравяйте математиката. Особено теоремите за математиката. Защото на матурите може да ви ударят много здраво.